затварям. Кое? Гъста. Затварям, пищи, след малко, намали. Когато? И днеска включително и минали. Аз не ни отделям... Там добре, ама тук на место не. Еми, богато, то виж колко... Защото е богато, добре, да. Ага, ще дам, чакай. То всичко е... Разкачи. Разкачено. Тръбно има. Въздух има. Тръбния ключ да го донеса ли? Карбуратор. Това. Такова има. Абе, не губи компресия, да ти кажа много. Абе, храма ми е фантастичен, бе. Да, бе, ама става просто. Убеждаваш ли се колко? На Виктор като загрее по-лаба от това. По-лаба. Аз сега ще ги побарам по... Мое нарочно не го правят да ни върви. Съсетиш ти. Найди не ти не, Иван Тезвички на найди на каста. Ванчо да пием ли? Не, найди не ти не. Нима снимай с тази вода, някой ще каже, че ме е лошо. Деня, чакай си изхъбиш апаратурата, докато запала. Асенчо, дай тръбния ключ отвънка, да не видим перката. Одеви, защото беше на Барбалокан Деня. Не се оправдава. Форското нещастие. Система Лаплевен. Видя ли го със тръбния ключ? Има нещо гнило, той не ще да пукне. Ще покажи като то... Какво да правиш на крайка ръка? Като е в приемника. Върха! Дигнат слаб. Гледаш ли? Виж как го подпира. Обаче държи. Браво. Няма скорост. Ами как ще имаш като ти си сложил? Викам на жената, ева, сега ще кажа. Аз така я зачитам. Бе, Виктор. Еми забравихме, бе. Добре, бе, слухаш, коли му даваш кукачки. Не му давам.
Плентовете не му давам. Добре ли върви сега? Сега не прави. Не прави добре и то надигнати в лафа и това е голямо постижение. Ще видим другия завой, не сме го пробвали. Левия. Сега десния, който беше проблемен, се оправи. Би трябвало и левия да се оправи. Сигурно. Ти не ли го малко наляво? Не ли ви? Нито веднъж. Виталий. Сега не рови, не се обръща Искаш И ли не- кукички? Ето ти кукички тук. и не дига скорост. Витя. Сега свещо става да има. Що запали трудно? Защото беше удавен нали беше обърнат. Не, да не е от свеща. Три, 53,7, 54,1, браво. Това са натиснати ли? А дигай ги си ме бе, 55, 57,4. Пусти го направото да видим за скорост. 57,8. 58,2. Малко сица за И 3,7,9. 59 км. 59. Няма кой да те би, ако успееш да завършиш. 59,3. И левия е добре. Чука, обаче не се обръща. Ето. Айде сега 10. Трябва по-голяма скорост. Чука, но не се обръща. Сега да им резки завой. Нарязък завой. Нарязък завой, Викторе. Ще намаляш отклоненията. Това ни трябва да остава без Какви са тези глупости? Ги намала. Значи, на плавен завой спи. Чука, виждаш го. Чук. И скоростта падна, но няма значение. Не е много. Сега е 1 км 2. Два. Да. Не е много. За какво ти е 1 км 2 на тебе? На тебе. Но ето, вече няма този Тя проблем на завоя. отклонението. Типа не видя ляв дясен завой. Видях? Двата. Отклоненията не. Ние не сме регулирали отклонението. Добре, сега ще намалим. Сега вече приключихме с че е такова, ще намалят отклонението. Как се прибира модел? Но това като камера ли става или само снимка? На къде? Да дам ли команда?
2 лева? Аз ги намалих да минимите. Няма дигни скорост, който се Ма за какво ще повече от тази скорост, бе? Ако ходиш на световното да те нагласен повече. Ние страдаме от измъчването. Сега, ако това не стане, слушай, това не стане, отиваш тук с това бокса, отиваш тук и отиваш отиваш и наредеш маските и се вътре. И тогава трябва да се изпиш. Това не се. Витя, на кой е бокс? Тук бе. Карай си направо. Бери мер. Това е последното мер. Трябва да се му дава бензион, а? Снимаш ли? Деня, ти цяло филм ще направиш. Виж, трета тренировка за година. Вие сте едни от шампиони по тренинга. В сравнение с това с особено. Да. Ние 3 тренировки нямаме за 15 години тук. Ами какво да правим, като имаме проблеми? Той ние ме си държи шкафа си. Колкото повече пускаш, повече работа се отваря. Кой е за тяга тази свеж да попитам аз? А? Лъждат ми се ръцете. А, ръцете виновни. Ръцете ми единствено виновни. Сега циркулацията ще направим на средни клапки. Добре. И после ще дигнем да пробваме да ни се обърне пак. Ще уеднаквим Ляво, дясно. да. Моля, карта спокойно мога да го бракува. Той вали има мотор. Той не е за първи път, он е карта. Късал биели и правил така. Поне 3 пъти. Вали има мотори. Поне 3 пъти. Много жали. Ама аз сякаш си на... Аз си Едно шие водка ми оставя цилиндър и да заключва. Абсолютно. Видиш ли? Всичко пия. Много му е търсене, че при мен не са пусти. Ще избягам при вип, ще дезертирам. Ще избягат. Там в трюма. Тренировка. Майстора е слабохарактерен, никой за малко се е подкупен. Сега какво ще му правим? Чакай се. Мислихме. Завоите, много му са резки завоите. Той ги Ма оправи ли ги? Оправил ги е до някъде, сега ще видим. Еми, сега не мога пък... Направо ги да иска да го обърне да не може. Да, отвори и да не може да завие. Там отвира е голям бе, ти имаш място.